Твърдо решил да завърши състезанието. Горе картинга кара на 3 гуми. Та кола не мога да вижда орига 4. Само на 3 гуми кара. Край на другата седмица ще бъде открити националния рали шампионат с традиционното рали Хляборус. Организаторите са подготвили изненада и за зрители, и за състезатели. В Панаира градче Пловдив ще бъде организиран един супер специален етап. Нощен, много изключително атрактивен. За сега са още непознати всички нас. Ралито, макар и как от националния шампионат ще бъде и международно. Очакват състезатели от Турция, Гърция, Румъния и Югославия. Ето